С колата отгоре. А ти си ненормален, по-хубаво да не те спирам. Сприма, викам, да им какво ще стане. Тай ба, майната, викам, че тай ба. И се ги псувах. Трактор без нафта. Но вчерашна мината, сега един там от пристанището, сега Георги Стирев му казал така и така, доди един ангел. Моля ми ръката, къде го става? Кърновика. Той вика, много хубаво момче, много хубаво работи, вика, много псува. Мамо, бре, вляза един... Трябва да взема да се направи едно така поставка така. Нали? И той вика... И да го фащаме така. И да се го постави тук на 1 метър от земята. Байгеш! Ела тук малко бе. Една такава поставка да ми направиш. Се слагаш мадети там. Ти му казали, че псувам и той сега се обада, аз от трудника да ме изкарат. Абе ти вика, нали дойде за подземен стаж? Отде беше, викам от Дилио. Ти нали дойде за подземен стаж? Да, добре. И след 5 минути вика шльосъра да се обади. Аз пак се обаждам. 3-4 пъти така. И накрая не можа да изтърпя. Моля ти и ба майката, викам. И той вика на късмеш. Гино, спри на 270 и изкара ангел. Той чакал да го напсуе. Да ми беше казал по-рано. На 270? На 270. И кое е това нещо 270? Метра. Под земята? Под земята ми. Ти ще умреш, бе? Да, ще умра. Ще умреш, ти колко душа имаш, бе? Там се работи попътник, ей! Как попътник, бе, човек? Ти колко гореш, бе? Ти ще умреш под... Ти знаеш ли в мината колко гориш? Ти като влезеш на 2 метра под водата и не можеш да вземеш въздух, бе. Под водата не влизам. В мината като вляза, вътре попътник. Горещо. Излизам вънка, 20 санти сняг. Ей, майка му, викам. Ко става тук, бе? Ти да не си от друга държава. Така е, бе. Сериозно ли? Който искаш, питай, излизаме от рудника 20 сантиметра сняг. Вътре сме попътници. Няма вятър от никъде да тухне, бе. Той се души. Всичкото е някъде около 20-23 градуса температура. Сериозно? Ти не си влизал в рудник и не знаеш. Аз поне работех там 7 години и половина. Не духа вятър, как няма да е топло? Като се бъчиш да бачкаш? Да. Кой знае как... Аз ко бачкам? Ида, ако му изгорела кружката или му се разорил храство, да го оправя. Ето им е. Ел техник бях. Пащо. Не там на забоя да блъскам с бургията. Да удариш език. Питай го, Гошо, Език удрал ли? на Сачко. Удрих на газа ти. На Сачко баща му. Идва, той е бил на забоя, идва и прави така. Така ли? Прави ли така? Как? Ти знаеш кога ти блъска този пистолет? Кой е пистолет, бе? Ай тос! Дед та стреля! Не разбира се. Дай да му тегля една сачма в главата. Да не говори повече. Една 9-ка. Е оттам. Въздушна. Ако имаш карес на живота си, дай му пушката. Къде имам? Карес на живота си. Това какво означава? Това пак по измислено дилюски.